Безсънна нощ за жителите на ромската махала в Русе, където е живял последно задържаният за убийството на Виктория Маринова. След разкритието, че 21-годишният Северин Красимиров е извършител на тежкото престъпление, те са притеснени да не се стигне до етническо напрежение и саморазправа. Ромите от квартал Тракцията, където живеят двете лели на Северин, го познават слабо. Като дете е бил при тях със семейството си, след което са се преместили. Наскоро е дошъл при една от лелите си в махалата, защото имал проблеми. Познавам го като е бил малък. От сам нататък баща му беше в затвора. Те се махнаха тук. Майка му живее в Селемета. Не е наш, не е от нашата фамилия. Той е турчен. Ние сме християни, български цигани. Ромите разказаха, че веднага след новината за ареста на Северин били заплашвани по телефона с саморазправа. Самите те искат най-тежкото наказание за извършителя. Днеска нашите деца нето на детска градина са, нето на училищата са си. Няма да отида, докато не се отишат нещата. Такъв просто заслужава най-жестокото наказание, защото край на краища тя е човешко същество. Семейството на Виктория призова за етническа толерантност и е благодарно за огромната вълна от съпричастност. Можеше да не е Виктория, можеше да е всяко друго човешко същество. Можеше и да не е циганин човек, който е нападател, а можеше да е българин. За първи път виждам, че хората не излязоха на стандартния протест да мрънкат, да протестират и така нататък. Хората излязоха да подкрепят. Виждам държавата да се държи като държава и нали, полицията се държи като полиция и народа да се държи като народ. Междувременно от боксовите клубове в Русе опровергаха категорично информацията, че Северин е бил боксьор. Той не фигурира в нито една картотека, нито е познат в спортните среди.